Благодарим ви за участието в днешната дискусия за устойчиво потребление и изработването на политики. Потреблението е широко понятие и включва различни неща. Кафето или чаят, които пиете на закуска, колата, автобусът или колелото, с които отивате на работа, дори телефонните ви обаждания. Днес ще разгледаме отблизо 4 области на потребление – храни, транспорт, строителство и електронни продукти. Заедно те съставляват до 70% от въздействията върху околната среда от парниковите газове, изтъняването на озоновия слой, окисляването на водите и потреблението на природните ресурси. Заедно ще проучим потенциала на изработване на политики и ще разгледаме мерките, насочени към отделните лица, като вас самите. Бихме желали да разберем повече за вижданията ви относно възможните роли на гражданите за увеличаване устойчивостта в обществото. Нека започнем с това какво е устойчивост. Най-просто казано, целта за устойчивостта е да се подобри нашия живот без от това да пострада животът на бъдещите поколения. За да се постигне това по балансиран начин, трябва да разгледаме устойчивостта от 3 гледни точки – на хората, планетата и икономическите печалби. Устойчиво е онова потребление, при което се използват възможно най-малко природни ресурси, а замърсяването се свежда до минимум. Същевременно то подкрепя социалното равенство и икономическия просперитет. Устойчивото потребление е важно поради ред причини. При настоящите условия, ресурсите на Земята няма да бъдат достатъчни, за да се поддържат настоящите нива на производство и потребление до безкрай. Ако се запазят настоящите модели на потребление, през 2030 година вече ще се нуждаем от още една планета като нашата, за да се удовлетворят нуждите ни. Въздействието от нашето потребление не се усеща само на местно равнище, но и в глобален мащаб. Много от продуктите, които потребяваме в Европа, са произведени в други части на света и след това са внесени. Например, бананите, електронните стоки, енергия или колите. В днешната дискусия с вас ще засегнем 3 възможни начина за постигане на устойчиво развитие, които не са взаимоизключващи се. Първият е преминаване към потребление на по-устойчиви продукти. Вторият е намаляване на потреблението. Третият е намаляване на отпадъците. За да могат авторите на политики да създадат ефективни мерки, трябва да се вземат предвид гледните точки на 3 ключови групи – правителство, бизнес и гражданско общество. Заедно те образуват така наречения триъгълник на промяната. Всяка група има свои собствени цели и се опитва да влияе върху останалите. Тайната на създаването на успешна политика е да се съчетаят интересите и приоритетите на тези различни групи. Това е предизвикателството, което стои пред европейските политици. В момента темата за устойчивостта е на дневен ред в цяла Европа. Европа 2020 е водеща инициатива, която има за цел постигането на интелигентна, устойчива и приобщаваща икономика с високи нива на заетост, продуктивност и социално сближаване. Европа 2020 е двигател и за редица други инициативи, като пътна карта за ресурсно ефективна Европа и мерки за осъществяване на кръгова икономика. Тези инициативи са създадени, за да гарантират на Европа водещо място в показателите за въздействие върху околната среда. Те са предвидени, за да насърчат растеж на европейската икономика по начин съобразен с онова, което е по силите на нашата планета. Създаването на политики в политически съюз, който е така социално, икономически и културно разнообразен като европейския, не е лесна задача. Гражданите на Европейския съюз не са еднакви. Те живеят на различни места, имат различен достъп до ресурси и продукти, живеят според различни културни правила и икономически обстоятелства. Историческите и социалните им корени се променят и всеки отделен гражданин вижда устойчивото потребление или необходимостта от такова по различен начин. Всичко това оказва въздействие върху какво, как, колко и кога те потребяват. Един от най-големите въпроси, засягащи създаването на политики, е за равнището, на което те трябва да бъдат планирани и изпълнявани – местно, национално, общоевропейско или дори в световен мащаб. Глобалните инициативи са бавни, но водят всички в една посока. Националните инициативи от своя страна могат да се прилагат по-бързо и да са все по-всеобхватни. А дали не следва да насърчим инициативи сред самите граждани, които вероятно са по-активни, отговорни и ангажирани? Нека разгледаме някои от политическите инструменти, с които авторите на политики опитват да въздействат на потреблението. Най-общо те попадат в 4 категории – информация, регулации, финансови инструменти и сугестия.
Чрез предоставяне на информация на гражданите, авторите на политики се опитват да въздействат върху промяната без да ограничават избора. Допускането е, че потребителите биха правили по-устойчив избор, ако са по-добре информирани. Информационните кампании, макар и често да се използват от авторите на политики, не винаги са ефективни. Дори с отлична информация на разположение, потребителите може да не променят своето поведение. Тяхната сдържаност може да се дължи на икономически или социални съображения, например. Регулациите са свързани с задължителност и вероятност от санкции при неспазване, забрани, задължителни стандарти, разрешения, позволителни за строеж. Всичко това са примери за регулаторни инструменти. Регулациите може да бъдат много успешни за промяната на потребителското поведение. Те изискват и задължително прилагане, което създава на местните власти и националните правителства допълнителна административна тежест. В някои случаи регулациите ограничават възможността на гражданите да избират, като например водят до изтегляне на продукти или услуги от пазара. Понякога регулациите правят и обратното. Те стимулират разработването на нови, по-устойчиви продукти. Авторите на политики могат да разчитат и на финансови инструменти, за да постигнат целите си. Те могат да облагат с данъци поведения, които искат да ограничат, и да субсидират тези, които желаят да насърчат. Също така могат да насърчават схеми за отпускане на заеми или ценови отстъпки при закупуването на устойчиви стоки и продукти. Всичко това може да се използва, за да се направят устойчивите продукти финансово по-привлекателни от по-малко устойчивите им алтернативи. Авторите на политики могат да опитат да насърчат промяната, като направят определени възможности по-привлекателни за потребителите. Някои се стремят да оказват влияние, като използват ролеви модели. Това могат да бъдат инициативни и предприемчиви хора в собствената им общност или известни личности, поддържащи някаква кауза. Те правят предложеното поведение да изглежда привлекателно и модерно. От друга страна, съществува риск потребителите да се върнат към предишните си навици, след като новото се превърне в отживелица. На някои места могат да се видят и по-завуалирани мерки, които подсказват на потребителите да променят поведението си. Като например предлагането на по-малки чинии, за да се насърчи потреблението от по-малки порции, или отказа от употреба на найлонови торбички на касите на супермаркетите. Културният контекст може да окаже влияние върху ефективността на тези мерки в отделните страни членки на Европейския съюз. По същия начин, запознатостта с тях може след известно време да намали тяхната ефективност. Съществуват и инициативи, които насърчават споделеното потребление, използването на продукти от повече от един индивид, а не едноличната собственост. Това е известно още и като споделена икономика, такава, в която потребителите активно си разменят инструменти, стоки и услуги. Тези инициативи се зараждат на групово равнище, където хората се стремят да си влияят един на друг и все още нямат добро разбиране как регулациите от по-високо равнище биха могли или дали изобщо би трябвало да окажат въздействие върху такива движения. А сега ви каним заедно да обсъдим някои от темите, засегнати в това видео.